Преповител е. И какво става, хора? Аз съм Deathhor. И днеска ще изтегна победителите от giveaway за Steam код. Направо в лена да копирам линка. Така. 22 човека са харесали и 20 коментара има, които са хора са записали. 20 писма. И така, че ако един човек спечели и двата кода, ще смени, защото все пак и другите имат шанс да спечелят. Първият победител е NinjaKillerBG. Вторият победител е ZanderboyTV. И това са победителите. И ако, нали, до 24 часа, ако не ми отговори, мисъл в Skype или някъде, не знам, ще тегля нов победител и да. И да, това беше от мене. Не се сърдите след 72. Може пак да има тобола. Мога направя пак. Мисъл, нали, ще направя за мен, не е проблем. Мисъл, все пак някой от вас да спечели. Тези Steam кодове ще бъде много супер. И да. Това беше от мене. И чао.